Ние сме Лора, Халил и Лазар, от имение Хало и живеем от 4 години на село. Решихме да споделяме живота си с вас, защото вярваме, че има смисъл да даваме пример и да покажем, че живота на село не е чак толкова труден, но в същото време и всеки да прецени дали ще е за него. Надяваме се да са полезни нашите видеа и очакваме винаги вашите въпроси по каквито и да е теми. Благодарим ви! Привет, добри хора! Благодарим ви, че отново сте с нас. Благодарим ви, че ни подкрепяте, като гледате нашите видеа, коментирате, харесвате и се абонирате за нашия канал. Тази седмица сме ви приготвили едно по-различно от обичайните видеа. Ще ви покажем какво правихме на около седмица в София, а също така защо предпочетохме да живеем в малкото и отдалечено от града село. Това е гледката и така звучи утрото на село. Кучета, кокошки, петли, птички. Това е главната улица на нашето село и е голям кеф да се разхождаш по средата на улицата. Просто няма трафик. И няма бордюри, тротуари. Да, като няма тротуар. И това е двора на нашия английски съсед. Скоро ще ви запознаем с него. Питах го изрично дали е окей да направим едно интервю. Каза, че с най-голямо удоволствие. Чакай да ги снимам тези младежи. Ей! Ай-ня-ня-ня-ня! Я кажи пак. Кой се омаца? Бара-бара-бара-бара-бара? А бара-бара-бара-бара-бара? Селски хубавеца. Хубаво ли на село, мамо? Селския търген. Какви хубави къщи. А ето как изглеждат и звучат ранните вечери на село. Малко е мокро, защото валя дъжд. Часа е някъде към 9. Птичките се надпяват, а кучетата си пазят кокошките. Дали има разлика? Подкрепете ни, като харесате нашите видеа, абонирате се за канала ни, а също така с натискането на бутона камбанка ще получите известие за всяко наше ново видео. И сутрин в София. Не знам дали ме чувате, аз самата не се чувам, но така звучи една сутрин. Поне на нашия булевард. Булевард България. Вижте трафика. Аз, когато живях в София, постоянно тук броих колите, които рано сутрин ходят на работа. Да, единственото позитивно е може би гледката към Витоша. Да, нали, мамо? Ихо! Тук е опасно, мамо, обаче. Опасно е. Виждаш ли, мамо? Ти виждаш ли? Лазар обаче пък е щастлив. Понеже вижда толкова много коли на едно място. Нали, мамо? Хубаво ли, мамо, в София? Аз мисля, че ти си космополитен човек и навсякъде ще ти е добре, нали?
Хайде да правим закъска. Хайде на разходка. Кой е в София? Дръж си здраво! Значи неделя в 8 часа в София няма живо пиле по улицата. Има пилета, няма хора. Не, хора, пилета има. И тук може да се ходиш по улицата, нали? Как не искат аз мъжмурък? Защо? Мъжмурък! За краката, ръка си. Аз краката. Радваш ли се или помени? Радва се, радва. Малко. Все едно влиза за първи път в морето. Да. Какво правите, момчета? Втори ден в София. И вече поудяваме. Започваме да поудяваме, става се по-изморени и напрегнати. Къде сме в момента, знаеш? Кой ще се бани? Лазар, в бани. Кой ще се бани? Лазар, в бани. Кой ще се бани? Я кажи къде си. Днеска сме на минерална баня. Градска баня, Значи, Панчерево. добре, че селяните дойдоха в столицата. Градска баня, село Панчерево. Как се смееше? Ама! Ей! Сега сме на Панчерево и тук винаги, когато ни е на път, имаме време, посещаваме тази баня. Тук има показания за лечение, помага при артрити, полиартрити, спондилоартрози и други подобни състояния след фрактури, луксации, дистрози и разни такива невралгии, плексити. А пък аз доскоро имах някакъв проблем с едното рамо и знам, че тази вода е особено полезна при такива ситуации и сега ще дойдем да се потопим малко. Помага при заболяване на сърдечно-съдовата система, високо кръвно налягане, туберкулозни заболявания, инфекциозни. Всеки може да се провери в интернет. Ето тук са и съставките. Анализа на минералната вода. Водата е бистра, безцветна, без мирис. Температурата на извора е 49 градуса. pH 7. И вижте флуор, хром, бром, сулфат, хидро, натрий, калий, калций, магнезий, желязо, алуминий, така. Обща минерализация 507 при 37, свободен въглероден двуокис, така. Радиоактивност 6 емана. Водата се характеризира като хипертермална, слабо минерализирана, хидрокарбонатна и калциева магнезия. Работното време е от 7 до 6, вчерен ден, понеделник. Гледате как ние... Я да видя как. Я да видя как ти бата си те. Да. И тук ползваме семейна вана. Сега ще ви покажем вътре как изглежда. Хайде, мама, на баня. Нагоре, по стълбите. Хайде, мама. Добре. Тук са семейните бани, кабини. Има джакузи, защото някой един час се заплаща допълнително. 20 лева е семейната. Кабинките нещо са по-евтини. И има си всякакви условия. От всички бани, на които сме били, тази най-много ми харесва. Любов? Тази най-много ли ни харесва? Да, топло е в цялата сграда, почистват се всички бани и наистина до сега, където да сме ходили, такова отношение и обслужване не сме срещали до тук. Тук отворената вратичка. Тази първата ли? Да. Добре, благодарим. Гледай. Цена няма. Вижте колко е огромна ваната. Тук си има душ, има прозорец, който сега ще затворим. Лазара от бани! Кой ще се бани? Айде чуем един час. Бързо, обличайте се! Опа!
Пускаме водата да се напълни ваната, твърде тапата и след малко се потапяме. А какво е необходимо за баня? Вземем се чекли, разбира се кърпи, чисти дрехи, трябват ни шампуани, пензичка винаги си носим и това е отлупа за търкане на гърбове и ръце и всякакви други неща. Това са абсолютно достатъчни неща за банята. И сега ще влизаме и влизаме в кол. Бейбъм ли? Топло ли е, мама, много? Хареса ли ти? Айде да ме. Няма търпение. Баня. Какви сте зачервили буските? Кой е зачервил буските? Хареса ли те на банята? Айде ходим се малко на разкладка на панчевицата. Така, да обиколим езеро. Много е важно, ако ходите на бани, минерални, след това задължително да пиете вода. Да се хидратирате. Нали, мама? Мама! Хареса ли тя? Кажи да! Много! Много! Биби! Става, мамо! Я гледай, там водно колело има. Тук се пълна победи. Хората. На година и 3 месеца. Я виж, мама, там виж батката с кануто, видиш ли? Видиш ли, мама? Я виж, мама, и с момченца. Видиш ли, мама, там татката с детето? Я махай, мамо, махай, махай. Здрасти! Здрасти, батко! Здрасти, батко! Здрасти, батко! Сигурно си мислите, че сме дошли в София да се насладим на прекрасните гледки към булеварда и да се къпеме в Панчаревската баня и да си почиваме от купането, но това изобщо не е така. Да. Дойдохме до София, за да си ремонтираме, освежим апартамента, тъй като едните наематели се изнесоха и ще трябва да си намерим други. Та има ето тук да замазвам, да боядисвам. Ето тук също има някакви дупки, които трябва да замажа. Та стая да я освежа в общи линии. И ето тук също ето тази стена ще боядисваме, защото не изглежда много добре. Тази маса ще я изкуря и ще я омасля след това. Ето тук имам един плот за смяна. Ето този плот, тъй като неприятели го щупиха. И сега трябва да го сменя. И в общи линии си имаме такива градски занимания. Хайде! Замазах дупките с кит. Ето там имаше олюпено. Ако ето тук имаше дупки. И докато кита стяга, следващата задача е в малката баня да боядисам таванчето. Малката баня вече е готова. Боядисана, почистена. И сега започвам да боядисам таванчетата. А този лав знаете ли го? Погледнеш Витоша от София
и ти да започнеш да цитираш Яворов. Погледнеш София от Витоша и ти да започнеш да цитираш Стоичков. Моя метод или начинът, по който аз боядисвам, първо минавам навсякъде по ъглите, отсичам тавана и след това с мечето и с един удължител телескоп ще го боядисам цялото набързо. Сложил съм малко найлон, обаче гледам да не цапа много, защото е чисто и след това ще продължа с стените. Между другото, да ви споделя, така като е затворил малко по-добре. Ето на бензиностанция Shell, там отсреща е много знакова в нашето семейство, тъй като там се запознахме с Флора и винаги ще споменавам. Значи това е най-хубавата бензиностанция Shell, никога не зареждам от там, обаче прави много хубави семейства. А сега, докато чакам тук да изсъхне, там да изсъхне кита, започвам в ето тази стая. Тук ще може би една идея по-сложно, но мисля, че ще справим. Обичам да казвам на Лорка, подготовката е наполовина свършена работата. Изчистих тук буклуците, пред-отзад. Сега ще отсека стените тук много внимателно, защото това е един камък и ако го намажа с боята ще стане много неприятно. И затова ще внимавам. Тук има и плоскости, това е тапет, също е интересно. Което може би не видяхте, че Лорката и Лазар се прибраха от разходка и Лора без работно облекло реши да бояди се малко от тази стена и там има малко за довършване. И пък Лазарчето сладко си спинка. Вече е следващия ден. Бялото стана добре на тавана и банята. И сега започвам да боядисвам стените. Ще видим как ще стане, защото зеленото ще се покрие може би с две ръце. След това Лорката сигурно ще измисли да разчупим цветовете. Тя с Лазар пак излезе навън. Милата доста се е напрегнала от градския живот. Само си работя тук и не мога да усетя нищо. И сега пак ще отсека ръбовете и след това с мечето ще мина голямата част. И така става лесно. Сега си тук си наблюдавам какво правят хората. Значи 2 часа отсичане, половин час боядисване на цялата стая. Толкова време на мен ми отнема. Това, което исках да ви покажа, че няма никъде една капчица боя. Това се нарича професионален самоук бояджия. Между другото, в Австрия и където съм виждал бояджии на запад,
Бояджиите носят бели дрехи. Сигурно да си личи колко са добри, защото не се цапат. Моите дрехи са мръсни. Аз се цапам винаги, но... Чакай, че домашлените за вкъщи. Да, много. Да се запалим печката, да се стоплим. Кокошчиците ми липсват. Искаш ли да пална камина? Да пална. Какво пристигна? Гледай какво става. Охо, че са хубави! Я виж, мамо, това са картите дар. Карти за игра през всички сезони. Детски активности, развлечения. Открий, създай, действай, опознай, разпознай. Това мама и тате, заедно с Танчето и Ваня, създадохме. О, че са хубави. Това е хубава твърда кутийка. Супер. Еха. И с заоблени краища. Ох, че са хубави. Това е опътване в игрите. Тук може да си прочетете как да се използват, какви категории има и за интерактивните карти, които е важно да прочетете. Ето тези пинчета в комплекта, виждате ги тук. Те са за 5 от картите, които ще намерите в комплекта. 5 двойки карти, които имат отличителни белези А, Б, В, Г и Д, за да не объркаме картата с стрелката. Те са така, изрязват се и се свързват с тези пинчета. И това са, ето, това е първата такава карта. Това се изрязва. Много са хубави. Много съм доволна. Изрязва се, това се изрязва и си имате карта, с която да разпознаете дърветата, като гледате техните клонки. Тук пък може да разпознаете пълзящите твари. Това е карта Б. И това са останалите карти, които са с различни категории. Ето тук е откри, тук пак откри, тук е създай. Ох, че са хубави. Да. Магическа корона от листа. Я гледай, това е самото човече, също ми е много любим. Да. Много е готино. Отпечатъци от листа, стъпки на животни, въртележка с листа. Предизвикателствата с семена и листа. Тук да свържете листата с дървото и семената, които произвежда. И още много карти. Общо са 50, като 5 от тях са двойни, интерактивни. А ние сега можем да пробваме с лазер кое може да направим сега. Ако искаш, може да пробваме тази карта сега. Да потърсим мъх, да потърсим кора на дърво. Понеже сме в Южния парк и мисля, че ще може да намерим всичко. Камъчета, цвятна върба, шишарка, пера и чупливи клечки. Да видим лазер да може да почувства всички тези неща. Картите могат да се ползват за дечица над 7 години, които могат да си ги прочитат сами, но това не пречи да играете с вашите по-малки приятелчета, защото все пак, когато има възрастен, може лесно да се осъществят игрите. Тук отзад на самите карти пише сезона, за който са подходящи. Ето пролет. Това е да разпознаете пролетните цветя. Имаме тук есен. Това е да направите цветна гридна с неща, които сте намерили на земята. Това е лято. Готови сте за приключения, да откриете откритията през лятото, неща, които са типични за летния сезон. А пък, например, това бъди поет с камъчета става за всеки сезон. Искам да кажа, картите дар може да си ги поръчате, ще оставим линк в описанието, както и горе ще има връзка към самите карти. До 1 юни са с намаление, струва 35 лева, след това най-вероятно ще са на стандартната цена от 40 лева. Така че ако искате да зарадвате своите дечица за празника на детето, това е много добър вариант.
Както вече казах, това са игри за всички сезони. Има карти, които са за пролет, за лято, за есен, има за зима, има и комбинирани, има и сезонни. И са разделени в 5 категории. Открий, създай, действай, познай и разпознай. Надяваме се да ви харесат. Ще сме много радостни, ако ни изпратите снимки как вашите дечица си играят с картите и да ни кажете коя е вашата любима игра. Ставихме за задача да съберем повече неща, които може Лазар да почувства. И ето сега ще му дадем малко с нещо меко. Виж, това е мъх. Това е мъх, мамо. Мекичко. Да, мъх. Това расте по горите. Да, гладко камъче, виж. После имаме космато. Това е цвят от върба или нещо друго. А пък виж, мамо, това. Виж, това е на брезата пък цвета. Той е гладен, а? Май е гладен, да. Пръчка. Пръчка. Виж, пръчката е чуплива. И се чупи. Виж ли, мамо? Лесно се чупи пръчката. А пък ето тук имаме шишарки. Виж. Различни видове. Различни видове шишарки. Естествено, ако сте с по-голямо дете, ще е много по-лесно да усети и разбере какво точно му показвате. Но все пак и Лазар трябва да се учи на тия неща. Тук, мамо, виж, това е боров цвят, нали? Да. Виж, мамо, това е борово цветче. И тук какво не остана? Не, това е листенце на мекичко. Я виж. Това е хвърчилка, а пък това е мъхесто листо. Виж ли? Та-да! И ви съветваме да събирате само неща, които намерите на земята. Не късайте, не мъчете растенията. Просто по земята има достатъчно неща, с които да разполагате и да играете. Хайде да ходим на обяд. Че Лазар явно е гладен. Чук с чукчето. Чукаш с чукчето. Хайде. Чук, браво. По-голямо. Мамо, може ли сега на бал така да си се облякала? Викаш като те жега. Няма как, нали? Лазаре, я ми оправи токчето, Лазаре. Ще ми го правиш ли? Я виж, ей тук. Лазаре, виж. Виж, ей тук. С чукчето. Ей така, опа. Така, опа. Свали двете, с едната бубка няма станат работа. Тя само едната е за ремонт. Нема, свали двете. Само едната за ремонт. Трябва да я пипне, не мога да. Разбирам. Ако искаш професионално отношение. Айде, мамо, удрай с чука, удрай. Айде, оправяй. Най-много да я разве. Майсторе, какво става? Пъшка ми лака. Какво става днес? Един урок от мене. Ако вършите работа, задължително пъшките и йохкайте. Защото иначе, ако някой ви гледа, ще си помисли, че ви е леко, ще ви даде други задачи допълнително. Пъшки си. Кой е това някой? Няма да посочвам. Няма да. Добре, днес Проблема какво е, правиш? че това имам лайсните, обаче проблема е, че винтоверта умря. Да отида да купя. Значи 150 лева, 5 години цяла къща направи и накрая ме предаде. Викаш за апартамент не стига. За апартамент не става тия винтоверти. Още една разлика между живота на село и в града е, че на село, като ти се щупи винтоверта, отиваш при комшията и взимаш неговия. В града, като ти се щупи винтоверта, фърляш го в кофата, отиваш и си купуваш нов. Както и за много други неща. Да, фърляш, купуваш. Да, докато сме тук, например, сега ще ви покажа нещо. Исках да сменя ето тези лайсни тук, защото са замърсени. Обаче, като отидох в магазина и ми казаха, че струват към 250 лева, 3 комплекта и че било по-добре да сменя цялата душ кабина. Ами не, мерси. Предпочитам да си ги измия и да се спестя купуване на нещо, от което нямам нужда. Защо да сменям цялата душ кабина, като тя се е здрава и нищо и няма. Ако мога да сравня живота на село с живота в града, града е доста по-шумно, доста по-мръсно, доста по-пренаселено, доста по-скъпо и всичко се случва изключително бавно, времето изобщо не стига.
Не знам, може би преди не съм имала дете и съм нямала такива ангажименти и ми е било как да кажа, забавно да живея тук, но сега бих си го причинила. А ти, Халил? Много хубаво е. И тъмна, и страшна, и мръсна, и прашна. Тогава защо ли без тебе не мога? Ти, София моя, любов и тревога. Много хубаво пееш. И тъмна, и мръсна. В града или на село много е важно да си имате верни приятели. Отнеми горе-долу 1 час да отида от тук до магазина на Алпе в Слатина, за да ми дадат нова машинка, с която да си свърша работа. Ето това е. Това е Angel. Ето го този, който сме го купили за около 150 лева. Тежестта е съвсем различна. Този е много по-лек. В този материал просто е съвсем различен. Пластмасата. Тук метала. Дадоха ми и батерия. Но хубавото е, че имаме вече 3 различни инструмента, които ще ползваме с една и съща батерия. И тъй като аз имам 2 такива батерии зарядно, не ми беше необходимо да купуваме нова и затова те ми услужиха с една, която да ползвам. И тя има като реклама. След това те ще си я ползват в магазина. И изглежда много яко. Да започвам да действам. Хайде, Времето напред. Също имам и монтирам канал. Аз почвам да монтирам видеото за петък. То всъщност днес е четвъртък, така че... Гледай, тази машина това направо. Ще правя бицепси с тази машина. С тази гиричка мога да ползваш. Да. Това е под бръшлес. Без чеп. Айде, спорна работа, миличка. Благодаря. Тук си маркирам до къде горе-долу трябва да ми влезе гюлчето. Влиза като у дома си. Ето това е София. Късно вечерта. От нашата тераса, разбира се. Няма много трафик вечерта. Празен е булеварда. Тук там минава някой състезател. Въздуха на 11 етаж е свеж. И следващия петък ще се видим отново и да се надяваме, че ще си бъдем на село.